Кои са най-търсените машини при нас? Час 1. На първо място, акумулаторен перфоратор. Удар 2,6 джаула. 3 режима: пробиване, пробиване с удар и къртене. В бетон пробива до 26 мм. За анкери и дюбели без кабел и удължител. Продължаваме с DCF 887. Ударен винтоверт импакт. 205 Н, 3 скорости. Компактен е и влиза в тесните места. За завиване на дълги винтове и болтове, това е машината. DCE 089 D1G. Лазерен нивелир. 3 лъча. 1 хоризонтал и 2 вертикала. Всички на 360 градуса. Точност 0,3 мм на 10 метра. Лъчът е зелен, което значи, че се вижда и на силна светлина, където червеният се губи. Има сертификат IP65, издържа на прах, влага и падане от 2 метра. И като за финал, DCD 796. Ударна бормашина, 18 волта, безчетков мотор, 70 Н. С нея пробиваш и завиваш. 2 инструмента в един. Коментирайте. Използвали ли сте някой от тези инструменти?